1, старт! Айде! Давай! Давай, бе! Давай! Мака! Искам да донесете впечатление от маршрута. Аз бях. Ето го първия участник. Ето, и тези са причини маршрут. Аз така малко песен спрях, за да може да... Добре си спял, що? Ето го е следващия участник. Ти ще на нас на зоопарк. Искаш ли камерата да идем да снимаш? Айде, да пише. Моня, искаш ли камера? Той е там. На зоопарка ли ходи? На зоопарка ли ходи? Не. Къде си на линията? Къде си? Защото гледам, че зад нас нямаше никой. За кафе ли спряхте? Какво ни направихте ви?